От дивото питане. А така, това искаме знания, които трябва да се съхранят за бъдеще. Ние нищо не разбираме, това сме дошли да питаме. Аз искам да направите така, че тук в природата, знаете ли колко диви дръвчета има? Много. Да. Стотици. Дивачки. Въпросът е, нали, като се движиш из природата и видиш дивачка, тура си я тук и пролетаяш водите. Да. А може, ако ти хареса, може да я откупаеш и да си я донесеш вкъщи, да си я направиш някъде, нали? Но е хубаво след някоя година, като ти на други такива като вас и минат там по край това дърво и видят да се учи. Вие ако тръгнете тук, по тия Балкани, аз не се където на този. Там горе тази големата ливада. Тук не се къде. Едно време, нали, имаше стока. Да. И като тръгне с стоката, летното време ги почистваме, подготвяме ги по тази съдиства. На тази много висока корона става. Как ще стига тази корона? Имаме един въпрос по-насочен. Моля ли на трънката да се сложи спомена? Как го наричаме? Това малкото трънка ли сега? Дребното синьото. То може ли за подложка? Какво може да се сложи на него? Аз ти ги да видим. Може костилко. Костилково на костилково, семково на семково. Това е основно правило. Това трябва да го знаете. За клемите се разбрахме кога се събират, нали? Удържат се. Там. След това ще сложим песък. След това напълним тук в чувало и песък. А кога почват клемите да се събират? От декември, януари, февруари. И могат да траят до пролета. Могат да траят до пролета. Някои ги държат в хладилника, най-долната част. Да. И сложим Мокре. Или найлон. Някои ги държат. Ние едно време, когато нямаше такава техника. Стои тук, че за какво го използва. Да. А къде са били слагани едно време? Едно време ги слагахме в картофи. Картофи. Борваш го в картофи. Разрежеш картофа на две, набудеш от тук и там, къде стоят картофи. Това в мазето? В мазето. Да. Що така го храни картофа? Да, но поддържа температурата една и той стои. А хладилника с какво специално го слагате? Хладилника, нали, да при постоянна температура. Същата цел, е? Същата цел, да. Да не тръгва. Въпросът е да накараш така калема да не тръгне зимата. Да. Тръгне ли, той става недобър. Недобър. И всеки един калем, преди да го осладисвате, нали, то ще е снопче, нали, така да речем, как ще го разбереш дали е годен? Ще го разбереш, взимаш един калем, слагаш го на ухото и го чупиш. Да. Ако се получава, нали, звук, да, значи калемите са здрави. Штрак. Да. А ако се свива и такова, не става. Да, все едно е умрял кънчо го кажи. Така ли? Зимата. Това когато е сладисваш. Когато е сладисваш. Кажи го там, бе, това. Дай да го прележи. Това по-нататък е. По-много към върха. А това там. Добре, какво към върха? Тук, там го удари. Ами до него за дърва. Значи ти основно на калем, не на пъпка правиш. Калем, доколкото разбрах, това е нещо, което се присаждаме и всичките се казват калеми. Присад. Калем е присад. Ама. Значи всеки едно дръвче, преди да го ослади, всеки трябва да го почисти. Наредете се, така и ще бъде. Примерно това ми е растението, което трябва да го осладиш. Това е хубаво тук, че се разплата. Да го използвам и да сложим два сорта. Нали, просто да се нашарим. Аз ще го прекарам. И сега гледаш, къде горе-долу дървесината е чиста. Ето тук ще го прережем. Режеш го така, нали? Това вече сме го отрезали. А каква дебелина е най-добре да е подложка? От корали. Не, е това дебелината на подложката.
Ще ти кажа, аз съм изхвал и такова дебело. И пак става. Сега в зависимост от дебелината, толкова калени ще сложиш. И повече калени. Не, то... След като го прережеш, се зачиства. До здрава дървесина. Е така. Защото тивончето е наранило тази дървесина. Така. След това гледаме. От тук е имало клонче, тук е чисто. Правиш. Така. И ще му сложим два калени на това. И от тук. Да си не взеха чилата, да си игра момчета, не извинявате. Някой, искаш ли да ти помогне ли? Не, аз ще си... Примерно било миналата година и такова будеш, калени, това няма. Ей това. Ето. Ако много отдавна не е давало. Но и знаеш, жена къде не е ръждала, отива на инвитро. Добре. А тук като не е ръждала, отива на... Добре. На отопление. Сега, направихме тия такова и лейкичко. Подлепвате кората. Ето от тук. Толкова е тънка отдоле подложката, подборе така набобнали станалата такова. Нали, поне черешите по-големи лаком, ник се дръпа повече, той се развива и става. А не е боледуването? Не, то си държи. Въпросът е, че нали, като го гледаш, ще кажеш какво му па това друго станало такова. Като вода, сякаш на друга маркута. Да, абсолютно. И ама две имам там, съм посладисал, ще ви ги покажа. А относително след колко години почва да дава плодове? Предполагам, че е различно. Не е различно. Ако се работи точно, правилно, на третата година обязателно трябва да роди. Най-рано. Най-рано на третата. Най-рано на третата година, това е трета година, както виждате, пуснала плодните. И ето кайсията отдолу под вас е също трета година, също е пуснала плодните. Ти подраваш ли? Как да подраваш? Това вече е друга система. Друга тема. Корони и така нататък. Ако искате другия път ще ти, кажете тия Други работи. път ще ни покажеш. Дръвчетата, пускаш ли ги с водач централен се етажи? Естествено, то зависи какво искаш да направиш. Защото Дали ще те- направиш чашковидна корона или обикновена, или с централен водач и така нататък. Това, както го виждаш, ще го правя като чаша, ще го карам нагоре, не съм му оставал. Черешите гледам, че като чаша си годишно. Не може. Трябва да е раждал. Може си вземеш, може си правиш, но няма ти роди никога. От плододаваща. Трябва да се Трябва да вземе обязателно плододаваш. плододаваща дървесина. Дървчето е. По етажите, не? Така, ама тя е късичка си. Сега сме на друга тема след малко. И правиме- Може да кажем, нека си свърши приказката. Ако Правим не го така. прекъсваме, ще е много ценно. И така го правиш. Затваряме го хубаво. Да го притискаме. Това ще го оставим тук, за да мога вързем после. След това минаваш отгоре. Отваряш отсекане. Така. Трябва още едно. Още едно Да се такова. късва, да. Трябва поне още едно, за да може... Още едно такова същото. Ясно. Я. Пробвам, не? Пробвай се, подрежи лента. Колко широка? Толкова. Да, 2 сантиметра. А може ли да се... Ще Ще ви кажа просто. Не може. Съм дошъл до той, че най-бързо и най-сполучливо. Те трябва да е нежно, да може да се такова. И ще ви кажа, когато примерно към сладисваш от към южната страна, нали ще сложиш бел навън. Да не мога пази слънце. Когато примерно сладисваш от към северната, ще сложиш черно. За каква причина, за да избрате? За да помага на температурата. Да. Това е един вид на крашка. Парни. Те така и тук се вързва това. И така остава. Нищо не мажеш. Нема мажеш нищо. Сега в началото, когато я бех таков новобранец като вас, правех такова. Къде се маже отгоре, да? За маска. За маска. Тя се прави от 4 части смола, 2 части пчелен блосък,
и една част човечна вода. Слага се вода, топи се, след това се придават другите такова. Като се разтопи едно хубаво, се слага във вода. Няма не. Това, което се стопило го изсипеш в водата, самия съд се слага в водата на водна баня и то става меко. Става като едно време учениците, къде правиме с това, какво вика, пластелина, знаете такова. Става и това го слагаш в един буркан или съд, някакъв и то. Дълги години може да си го използваш. Можеш. И тогава, когато това, нали, сложиш тия такова, това намазваш от тук, намазваш от тук отгоре, също, нали, и за всеки случай пак си го привържиш. Ма няма смисъл, викаш. Това няма смисъл със я. Ако се слага на елон. Да. В последно време се използва и асфалт. Асфалта също се използва за маса. Но функцията на найлона е, че го спарва и то залива. Функцията на елона е да държи, да не може влиза това водата, нали, хубаво се върза. Да. И поддържа и влагата, нали, все пак колко е това. Не се ли развиват плесени? Не може да се развива, защото то между присадката и калема, започва още към третия ден да се образува калус. Това е свързката, която става между присадката и подложката. И някъде за около 30 до 40 дена ще се убедиш дали това се е хванало или не е хванало. Тя тръгва вече, нали? А от кога до кога може да се хващат калеми, да се слагат калеми като време? Като време се слагат обикновено, и то зависи от самата природа, зависи. След като тръгне сокодвижението, почваш. Тоест на кой стадий на развитие от дървото? Да. На кой стадий? Тръгне ли сока, да може да се отлепва кората, нали? За да може да скарваш. Ама преди да е цъфнало след... То цъфне ли мани вече? Значи преди цъфване? Естествено. То още преди развиването на листата. Движението може да се познае, ако пъпките са се развили. Да, вече са тръгнали. Пъпките като се размърдат вече. Да. Тия са такова, още не са тръгнали. Тоест калем не се слага след цъфване на дървото. Не може. Може. И тогава сладисването е друго вече. На пъпка. Ще ви покажа и това мен. На пъпка може да сладисваш до септември чак. Цяло лето може да сладисваш. Цяло лято? Да. Само, че там има две особености. Ако сладисваш пролетта, се използват тия галеми, нали? Да. Ще ви кажа как се реже едната. Предимството на пъпката е това, че примерно ако е сладисване по този начин, от това ще вземем 1, 2, 3 най-много. Но ако е сладисване на пъпка, егле колко са? 1, 2, 3, 4, 5. Това всека една пъпка отива в това. Добре. Може да, ако се сладисва, както каза, по-дебело дърво... така. Вместо 2, слагаш 4. Ама то ще успее ли да залее, защото е голяма... Ще залее, като дойде другия път, аз ще ви вода да видите, виж ли, какви са, гледай. Виж как е залено, виж ли, тия череши. Те са на толкова с дебело. По-тънки беха, ама гледай, залело и не личи въобще такова. Да. Тия съм ги шладисвал. Отдолу, дива череша. Подложката е дива череша. И съм ги доносил там, къде е то... Филипа, да. Всяка година и няма червяско. Това е хубаво. Черва и да може да намериш от тях. Дали от височи? От какво идва за? Кои калеми? Подложките, татих съм ги донел от доловете. Къде има дива череша. Но не сега са там големи, вече станали, не знам дали има израстват. Но и има, не. А оттам и ги донесове, когато се оженихме с бабата. Това беше гола полена, тук нямаше никакво време, имаше само джанки. Едно време старците не са занимали с тия работа. Растия и она такава 12 градуса. Помна деда ми, като станеше сутрин, имаше един голем пар. Сипел пара на дроби и се наклепа. И днес като цял ден мирен. Няма агресия. Това вари по 50-60 казани варят джанки. А ти цял живот тук ли си бил? Не, аз ще ви кажа. И когато се омъжих, нали, дойдехме с бабата и отидохме татика в доловете и извадихме 10. Парчета ги донесохме като класа тогава. Това е 73-та година, шладисвам. Дивачки донесох тук на магарето. Сложих ги дреза, шладисах. И направи да стана, държат си. И какво стана? Беха 10, сега са 5. Бабата си отиде 5-те за димата.
И сега чакам и тия да задиват и я да се прибирам. Рано ти още. Рано. Може. А верно ли е, че освободителите са по-молодуват и по-нехивят колкото ти оценка? Не е верно. Ма то семката ти вашка. Дивото си е диво и е много издръжливо. Дивото е издръжливо, ама има такива да си раждат, стават за ядене. Има същото, толкова става въпрос, има киселици, нали, които са едри, големи и стават също. Аз вътре имам половин чувал, такива съм си набрал, не мътат до сега. Те ще издържат долу като цъфнат, като много издържливи. Дома. Те как се, те не се, как ги ядеш ли? Ядеш и така, ама са кисели като жена, която се намръщи. Печеш ли ги? Може да ги печеш, ама туриш от енджерът, свариш си компот, туриш захар и айде. Да. Сега, това е най-разпространеният метод, който аз съм използвал през живота си. Аз се слади съм от 20 години, значи това са половин век. Той най-съфащате. Не мога да кажа, че всеко съм ми се е ловил. Да. Нали имате предвид, че когато се работи такова, инструментите, с които се работи и ръцете трябва да са идеално чисти. Да. Всяко едно замърсяване, да мине калем или на такова, веднага ликвидира то. Получава се нещо като бариера между литърчата и подложката. И това е метод, който аз най-много съм използвал. Сега друго нещо, което говорихме. Ако не се хване, можеш ли на следващата година да го прережеш? Ако не се хване, то ще изкара, тук ще тръгне такова. Така? Отчистваш го надолу И пак. и оставяш тук горе най-високото, нали, за да може да издърпа такова, до година режеш пак. И пак. И пак. Аз ми се случвало 7 години поред, съм резал едно и също друго. Докато не И не ще я да фане и го копия. Как да се саждате накрая? Да се саждате за... Кое? Това не се засяга, аз това казвам, че е дърво, че е дивачка. Ей, там Това е едно е клон. там си го намерила в природата и И си на я место сладисваш. го сладисваш. Ама Ако искаш, това, което е подложката, това е самото стъбло или може на клонче да се надлага? може и на конче. Ще говорим и за тия работи. Добре, а на калем се присажда на по-голямо дръвче, нали? А на пъпка на по-млади. Може и на тия, ето сега ще ви покажа на пъпка. На пъпка И трябва всъщност да на всеки клон мога да сложиш различни клонове. Аз съм виждала така, круша ябълка. Аз съм виждал. На пъпка се прави следното. Правиш един напречен разрез, правиш надолу един друг. Теобразно. Да, е така. Теобразно и отваряш кората. А виж, че няма сок и не се отваря, да го замедява. И така. И отваряш и отсам. Не повече от 3 см се прави това нещо. Отваряш го внимателно. След това отреждаш това щитче, как си го направил ти. Ама то... А той не го ли, тук не го ли махвам от Няма да го махваш това. А, И го вкарваш тук сега. Мушкаш го тук сега. Вкарваш го надолу. Вкарваш го докато то горния край, който е, нали, те си го оставил, дойде до тук, до това, където си отрезал. аха, пъпката да влезе в... Пъпката да влезе надолу. В вертикалния разрез. Да, в вертикалния разрез, да се скрие надолу. Е така. Хайде да видим. То сега студено. Нема движение. Такова. Да. Вкарва се така. Това не Значи, се реже обаче. тая пъпка трябва да влезе още надолу. Да, долу, нали така, горния край да дойде до това, което е... И след това се започва превързването. Ами ето и горното, не се ли махва? Нема, то ще отиде, пъпката трябва да слезе тук, то ще се изравни с това. Да. Ще се изравни с отрез. Значи и той горното част на отива с щитчето отреза. и чак то трябва да Да, стигне. Да. аз по едно време правих усъвършенстване. Да. Правих и надолу отрез, и нагоре. Аха. И горната част, двойно те. нали, двойно те, горната част просто я подпъхваш в горното. Аха. Подигаш кората, подпъхваш
И става пак. Малко като усъвършенстване. Да. И след това става привързване. Привързването става отдолу. Нали, почваш от здравото, караш постепенно, пъпката остава тук вече закриваш и отгоре, привързваш едно хубаво. А с какво привързваш? Има си в магазините продават такива ленти. А с такава няма ли да сме? Може и такова, аз и с такова съм го Да. продавал. Сега разликата между това и това е следната. Че тук дръвчето не се прекъсва нагоре. То си расте. Сега, когато се разбере вече, че пъпката е тръгнала, както тия, където ги носите, нали виждате как са отрезани. Тия, където ги донесвате, са по същия начин нагласени. След това се отрезва над пъпката, нали? И това вече става основно. Почва да използват. Не трябва да се цялата остава сила. за след То като оставиш тя пъпката, няма да се развива. Ще стане нещо като кланче, ама хилаво такова, къде няма да такова. А иначе то дърпат цялата сила вече. То отгоре е диво и трябва да го махнеш. Дивото махаш? Дивото се маха, за да остане това. Само извинявай, тая пупка цялата ли трябва да се скрие вътре в разреза? Да, слиза до тук. Тоест в момента не е както трябва, просто само показвам. Още надолу. Добре. Нали, в това. Другия път, като дойдете, аз ще ви карам да сладисвате на дърво и ще гледа. Супер. И ще ви казвам. Ще сладисвате по всеки методи. И сега, разликата между това и това е следната. Че това може да сладисваме само по така, когато има високо движение, нали? И след като се развият, вече не мога да използваме по това. До цъфнат ли вече и натам край. Да не може да става. А този метод може да се използва и така до септември. Каква е разликата обаче? Ако го използваме пролетта, това се казва будна пъпка. Защо е будна? Защото тя ще тръгне пролетта и ще почне да се развива. И на будна пъпка се сладисва някъде до към началото на май, като се използват тия калени, които ги имаме сме ги събрали. Седят изпът картофника. Всяки. Да, нека кажеш след. Въпросът е, че използвам пъпки от тия калени. След това обаче, като летото почва да се развива, нали, тогава се взимат така наречените зелени калени. Нали, дъвчето вече е тръгнало, то е пустило тия такова ги е пуснало вече, има ги. Едногодишна клонка. Така. Тая година. Да, от тази година клонка се взима и се използва тогава. Тук, нали, имаме на пъпката имаме и листо вече. Нали, като режем щипчето, го режем с листото. И тогава се слага по същия метод, нали, това какво, и това вече се казва спяща пъпка. Тая пъпка, която я сладисаме в този момент, тя няма да тръгне. Тя ще тръгне чак на другата пролет. И затова се казва спяща пъпка. Нали, правим я по същия начин, тя вече се прихваща, там хваща си това, почва си дръпва, но не тръгва да се развива. Тя се казва спяща пъпка и ще тръгне на следващата пролет. Нали, като тръгне на следващата пролет, шат. Айде. А будна пъпка до кога може да се... Будната пъпка, щом тръгне, нали, веднага махаш това отгоре. До кога? Кой период? Докъде сега. Будна пъпка и сега може да почваш. Нали, щом почне високо движението, нали, да може да се отлепва хубаво порядък, за да може подпъхваш. Април до към май. До май. 15 май най-много, да. А спящата? Спящата до септември може да почваш. Нали, те вече я гледай какъв герак се носи, така да може да си хърчи човек. И, значи до септември вече, нали, почва вече септември, вече привършва това движението на соковете, за растенията, почват да се готвят да взимат, почват да опадат листа, всичко, нали, и това. Насладисва, тя се е прихванала, но не тръгне. Тя ще тръгне чак по пролетта, вече като почне соко движение. И щом заблежиш пролетта, че тръгне, хап, отгоре. Дивачката мър. Това е предимството на това нещо, че можеш на цяло лето си. Стартите го викат на пискуй. Познато ли бе това? Пискуй. Пискуй. Знаеш какво е пискуй? Да. Пролетно време, като тръгнат върбите и едно време ни кара, отидем да режем клони, шат, правим свирки. И затова така, нали, това го зарезваш и се прави на пискуни. Или така нареченото, това се казва на пъпка или още окулиране, ще го намерите. По учебниците се казва окулиране на пъпка.
Докато другия метод, който е, нали, да пискуем кремовите, Или просто купувате. или е копулация, точно така. Копулация се казва, да. При него, какво е? Тя копулацията най-се използва при лозата. Това трябва да го запомните. Но се използва и при овощните видове. Аз също съм правил копулация, ще ви покажа другия път. Ще правим също, стига да има такива подходящи калеми. Какво е разликата сега между едното и другото? Разликата е тази, че при сад, калема и подложката трябва да игат една и съща дебелина. Което рядко се оцелва. Редко се оцелва, но е възможно. Докато при лозата, нали, лозата има много израстъци, там и като вземеш калеми от нея може да си ги... Те даже напоследък има специални машинки за лозата, не такива нагласени като дърводелските, такова, как фащат на такова, зигзагообразно, като стракнеш горе то засече, това и като измериш същия калем, като стракнеш и като го хванеш, просто не мога да издърпаш, значи така влиза едно в друго. И това се прави с цел за сигурност. Най-хубаво да някой, ако иска си прави експеримент, ако си има астма, в къщи иска различни сортове да си сложи на нея. Нали, примерно в този клон ще сложиш такъв сорт, това такъв и като я нашариш, става идеално. Сега си показах как става. И сега, нали се разбрахме, да речем, кое ще ни е такова. А това ще ни е подложка. А това ще ни е калем. Горе-долу ги гледаме да се на една все такова. Тогава това го режеме така. А толкова тънко може на пискун. Може, да. Режем до така, обикновено тия отрези. Аз бех си направил на времето от търба. Една търба по 45 градуса срезана. И като сложиш вътре това и тук като дай, като резнеш тук, точно. И като сложиш и калема, същия гъл. И сега гледаме тук. Ето това да речем, ще ни калема. Правим го по същия начин. Въобще ли да сме? Не, само ние сме. Правим го по същия начин и го правиш така, виж. Ето къде. Е така трябва да го нагласиш, че тия външните такова да съвпаднат. Просто да съвпаднат, значи. Като съвпаднат, завиваш, вързваш едно хубаво и това остава. Е така. Това не е подложка, това не е калем. А като сигурност, кой метод? Като сигурност е това, първо ви показах най-сигурния за мене. А този по кое време за лоза се прави? Това ли? Па сега, като тръгне тя лозата, вече тръгнала. Сега в момента трябва да се прави за лозите. Ама трябва да си събрала калемите, примерно, рано да си събрала. Но може и в момента, примерно, като ти харесва някой хубав сорт, режеш оттам, веднага да сториш, без да му се чуди. Не изсъкнал калем. Трябва ли да е определена дължина? На кое? На това ли? Да. Не. Обикновено и там, при лозите са далечни пъпките, нали, са много далеко, но повече от 3 такова. И ще гледа да взимаш върхни такова, нали, върха да използваш, може да се използва и друг. Това нещо, всички лози, които се продават по пазарите и такова, е направено на маса, като тази те, като за подложки са вземени диви лози, нали, такива инертни сортове и калеми от мой. И там на масата шат, сади дивачката в земята, тя пуска корени, онова използва на маленето и тръгва. За лозата не се ли използват специални подложки, дето не ги хваща някаква боря? Нали, това ти казвам, диви, инертни сортове, които са от дивите такива. Има си специални, където са много лакомници, обаче от те също дават грозде, но го правиш вино, от него се получава много силна сирост. Да, не е верно. Цялата Западна България прави хотел. Хотела не е инертно. Хотел е това нищо. Не е нищо. Те са друга малка хора. Сега, тук има един подобрен метод при тази копулация, нали? При това положение, нали, има опасност някой се вързваш да мърне насам. Да това се прави едно езиче.
Правиш тук на това едно езице, така те, нали, резмеш го тук те, като езице, и правиш и същото и тук на това, и като го туриш, то стъпи там за хапа, и няма лъжа. Това е подобрена купулация, подобрен метод купулация. Това трябва да си голям специалист, за да го направиш. Сега, другия метод. Това освен за лозиста. Такива съм осладисал, тук другия път. Лози стане за плодни. Добре. Те са просто едногодишни израстат, че като това те тръгнали от това, обаче трябва там, къде не може да ги докачат козите, къде ги живеят. Нали, да са заградени и така нататък. Правиш го тогава и няма грешки. Сега, един подобрен метод, или така нареченото осладисване на седло. Сега това нещо, айде тук ще го използваме, че ми е резано. Правим е така те. Изрезваме сега тук една част от средата. Нали? Така. След това правим калема. Примерно това калем ще сложим. Режем малко тук, го правим перпендикулярно. И след това дяваме това. И какво става сега? Това нещо идва тук отгоре, каца на това, нали, като седло, захапва тук, а това нещо, което сме делнали надолу, нали, да влезе, това е нещо подобно на това, но по-такова, на седло. Слагаме тук, превързваме го на хубаво и по този начин се казва на седло. И се хваща. Реши да се не хваща. Так на 3 пъти ставим. Да, на 3, на 4, на 2, на... Хубаво е да са повече от 2, нали? На 3, аз са слагали и по 5, 6, 7 оставиш, зависимост от дървото. Ако е мощно дървото, му оставиш и повече. После ще ги регулираш, не е проблем. И това е на седло. Другия начин. Кози крак. Това също. Каква е разлика между това и това? Тегълник е така те. Изрезваш го. Нали? Изваждаш, тук се вади и дървесина, докато при оня не се вади дървесина. Е така. А така. Айде де. Чакай, аз сложа очилата и ще го видя. Е такова си. След това, по същия начин, правиш тук това калема. Трябва да го направиш. Нали? Така. И така. Нали да се получи триъгълник. След това се слага тук, нали, да влезе в това нещо. Е така. Просто да влезе тук. И по същия начин се затваря. Това метод е също стабилен метод. Защо? Защото част от дървесината на калема се съединява с тази на подложката. Нали, понеже сме гледали и сме влезнали по-дълбоко в това. И тогава има още по-голема, защото соковете на дървото не течат само тук. Те течат по цялото дърво. Въпросът е, че във външната част течат, нали, по-мощно и такова, за да образуват нова такова. Докато в средата се движат по-бавно. Нали. Това е като човешкото тяло. Примерно първия кръг между сърцето и белия дроб е много такова, докато втория кръг дойде стигне до крака и нататък. И тук е също. Това е вече на кози кръг. Друг метод. Това е така наречения на разцеп. Това нощ няма му остане, но трябва едно чукче и да го разцепиме на средата. Е така, аз ще ти покажа тук, например, на това. Или я ми дай едно от тия тънките. Резвени. Резвени с ножите. От тия там. Това добре ли? Дай ги. Дай ми го това си. Така. Нали, обработваме го, пререзваме дръвчето, така нататък. Нали, обработваме го по същия начин. И след това го разцепваме така те. Сега. Подготвяме вече, калемите се подготвят по друг начин. Тук все едно като кол. Как остриш.
така. А тук дебелината трябва. И така, чакай. И се вклинява едното с другото. Така. И сега. Буташ тук нощчето от едната страна, за да ти отвори другата. Къде беше, да го взема цятата? Нали, да отвори лекичко от там. Слагаш калема и какво трябва да спазваш? Трябва да спазваш външната част, нали? Е това нещо. Нали, да се падне. Да е неравно. Да. Е така. Просто е така да се паднат. Корите да се допълнят. Да. Тук, за да може, като тръгнат соковете, да може да ги поеме това. Докато вътрешната част не е интересна. Тя ще остане някъде една вътре. Тя не е откъде. Но външната част обязателно трябва да разпаднат корите. Корите да се паднат. И сега, понеже ако това е младо, да речем, и кората му е тънка, нали, тук. Но ако дървото е по-възрастно, външната кора е дебела. Много дебела, нали? И ако допуснеш тази грешка, нали, да го изравниш с външната дебелата кора, няма да се хване. Защо? Защото в дебелата кора тя е мъртва. В нея толкова не текат. Затова при този случай просто ще наблюдаваш самата кора, къде е вътрешната част. Нежната ще вкараш малко калема навътре, за да се падне с тия такова. Кора с кора. Да. И това обикновено е това. Как се слагат два. Да. Слагаш и от тази страна, Да го напълниш. Да, превързваш го хубаво, два калеми. Това също другия път ще ви покажа. Тук имам такива работи. Как става? Даже ще ви карам вие да го правите, аз само ще наблюдавам. Сега, ако е по-дебело, нали, цепим го и на другата страна. И слагаме 4. И сега. И при това, къде беше предишното, къде ви показвах, и при това, нали, първата година, ако се хванат всички калеми, нали, турили сме 4 или 6 или 10 или па 2, тук аз на това бех сложил 2, както виждате сега един. Значи, на втората година, ако е тънко, наблюдаваш кой калем е се е развил, по-силен, тогава махаш другия, по-слабия, за да се ориентира дървото, да се насочи само към един и да се получи по-голема заварка. Може да оставим, нали, всичките калеми, но каква опасност ни грози при това положение? Когато израснат, нали, нагоре, всеко ще стане такова и тук няма да е хубава за травината. И се получава така нареченото отчепване. Така нареченото отчепване. И хралупа, хралупа, да, независимо. И затова, нали, почваш да ги регулираш. Примерно, ако са 4, първата година ще извадиш два срещу положени, които са най-слаби. Нали, през тази година другите два ще дръпнат много яко, ще заливат, нали, това. И на другата ще преценяваш. Аз съм оставял и два, понекога съм оставял и двата да работят, зависи как стане заварката. Кой се повече? Помощници. Ще режат нещо. Ще облагородяват. Тия я ги учите, тия облагородяват. Да. Свезачката. Некога се наложи и таковата се реже. Аз съм врезал. Един ма вик дал хладихване. Защо се казва мостово? Нали, при лошите дъвчета, нали, особено при младите, се получава некога зайци, лиски или нещо друго и ги нараняват. И ако не вземеш мерки, дървото ще загине. Нема нещо, такова обелено, нали? А некога се случи и от кола, нещо такова го ударила. Тогава се прави последния начин. Нали, това да речем ни е на ранената, това ни е на ранената. Тук нещо заек го изел. Тогава заравняваме тук, нали? Режем до здрава дървесина, отсекъде го опикаляме, нали? Ако не е тук наранено, може да не го режем, но ако отсекъде, от долния също се прави. Изчиства се това, нали, на раненото до тук, до къде е такова, и от горна страна също. Нали? Така. Така, и се получава това. И сега, правим един нарез отгоре, правим един отдоле. Взимаме калема, нали, който го правим,
Режем го и от тука, мушкаш го отдолу, мушкаш го и отгоре. И така правиш. И затова се казва мостово. Нали? Може да сложиш ги близко един до друг. Като клин ли го режеш? Не, като... Пробваш да сока нагоре. Като първия път, така ти режеш. Така. И се мушка просто. Нали? Мушкаш го отгоре и отдолу, също и от двете страни. Нали? Все едно 4 да има. Колко такива калема правиш? Зависи от дебелината. А може да ги сложиш и по-гъста, нали, по-бързо ще стане Те заварката. како има пъпка, избива ли настрани клон след това? И сега ще ти кажа, сега. За да не избива настрани, пъпките се махат. Пъпката се премахва, за да не използва такова. Но ако искаш да си правиш, нали, някакви експерименти, може да оставиш примерно на един мост или два, да си оставиш пъпки и след това те ще ти станат клони след време. И сега какво става? Тръгва, нали, растението да расте, тръгва тук, проводящата част тръгва, свързва се с горното и дървчето го спасяваш по този начин. А след време то залива. И след време то залива, тук няма и да личи, че има такова. Едно кожа му, нали? Едно кожа са ти присадили нова. Това е така мостовото осладисване. Друг метод на прозорче. Сладисването на прозорче е съвършен нов метод и се използва най-често при ореха. Доскоро орехите не можеха да се сладисват по никакъв начин от тия методи, които ви показват. Просто не приемат. И не знам кой го измислил, но тогава се използва специален нож с две остриета и примерно това не е ореха, нали? И като е орех, това с две остриета е така се получи, нали? Така. Тогава го режем това нещо, нали, за да получим прозорчето. Тук се получава прозорчето. Така е това. Същия нож, нали, той е регулиран, може да регулира разстоянието, се използва и за вземането на пъпката. Нали. Минава от тук, тежеше отгоре и това нещо лега тук точно в това прозорче, затваря. И държи ли така, не пада ли? Нали ще го върнем. Ще Не ще го върнем, няма да го ставим така. Нали, след като се затвори, тук даже се допуска до към 1 милиметър, нали, да има разлика в това, но тук като режеш с един и същи нож, няма да получи идеално. Разликата е тук, че когато се взима това нещо, ще трябва да се гледа, нали, да не се вземе голем слой дървесина да остане. Тънка кора. Да. Просто самата, нали, като свалиш тук, самата просто такова пъпка да остане почти самата пъпка, нали, като го вкараш, да може да поеме соковете от това. Добре. Това е метод, който се използва при ореха. А каква е разликата с другия метод на пъпка, че се хваща ореха, а пък на другия не ще? Разликата е тая, че като вземеш такова, разликата е тая, че ореха е малко такова чилято дърво. При другите аз не съм опитвал на друго дървче с прозорче, не имам такъв нож, ако мога да го опитам. Би трябвало и там да се хваща, нали? Да не е проблем. Нали, дали ще сложим така калема или пъпка, би трябвало да става и при другите, но обязателно при ореха се използва това най-много. За тия орехи, които ги дават сладисаните по това, са направени по този метод. А то на ореха, ако може да се друг сорт? Друг сорт орех. Нищо друго. Нищо друго не може. Сега подложките, нали, за семковите се разбрахме. Това, за семковите това са круша, киселица, или така наречена дива ябълка, киселица. Аз тук съм приготвил доста киселици, ще ви карам да ги сладишете. Дюлята, ябълката, да, също. Костилковите са джанката, най-добрата подложка за всички, нали? И дивата, череша, вишната. Сега, има една особеност, когато се сладисва, подложка се използва вишна.